С 28 лева повече ще получат хората, които имат право на помощ за отопление. Излезе заповедта, с която се определя размера на целевата помощ, като общо за следващия отоплителен сезон това са 523 лева и 55 стотинки. Миналата година беше 495 лева. До този момент са подадени над 3760 молби в област Шумен. Вече са одобрени над 250, а отказани са над 80. Основното, което е необходимо, това е съблюдаване на доходите 6 месеца преди подаване на заявлението декларация. Безработните лица също обследваме да има трайна безработица, което също се явява също от 6 месеца. Всички необходими документи реално са недостъпни по служебен път. Единственият ни проблем е това е при удостоверяване на доходи от трудова дейност, тъй като там нямаме как да имаме подобен достъп. Но принципно нещо, което до момента е известно на дирекция социално подпомагане, не е необходимо да бъде носено. Крайният срок за подаване на документи е 31 октомври.